Да, поздрав хора, аз съм Силата Беги, тук до мен е Никиче едно. Здравейте. Ако не се чува той... Добре се там, чай само да си увеличим яркостта. Така... Да. Така... Беше след 5 часа. Сега е след 4 часа. Ето моята армия вече има хора Дарк Барака. Прави си вече лаборатория 5000, тук оградите бавно стават супер готини. Учили лошни. Такова розови. Ти какво правиш, бе, Пеки? Да. Майко. Така да видим кой ще атакуваме. Не. Така, то си прави така 7. Вече хора имаме хелки, хилари. Така че ще ми е доста по-лесно да атакувам. То си прави така 8. Мисля да го атакувам. Никич. Виж къде ще това удара, къде си рътова. Добре, заповядай. Аз заповядай, започва. Доста пари има, малко еликсир, така че ще видим. Тоест, няма да го атакувам. Не. Мамайко! Не. Към повече ресурси. Сериозно, това от TH8 не се върви. Айде, неко по-силен дайте, де! Добре, нема повече ресурси, моля. Глей, човек, как пускам бъдещето, глей! Виках по-силен, ама малко ресурси, сега викам повече ресурси, глей! Не баси. Искам по-силен с повече ресурси. Добре, този път не ми се получи. Сега дори не ще получи. Не. Види, не. Аре, тук си похарчи 5000, поне похарчи. Така, аре да некои. Не. Не. 504 000, брат. По-спомня да го бе на 3 звезди, хора. Гледайте, скача спалма джанти яко. Гледайте, ба... Това е хайрите са, фак! Хилърка, yes, факи. Трябва пусна хил пошънка. Тука, дудупка газ. Дудупка газ. По парите. Хората го грабихме като мръсно куче. Защото сме готини, тук ще му пуснем малко да грабим еликсира. То пич. То му граби човек поне 40 000. What? Той пак му изгледа някакви хайните са. Хората го грабихме като за световно. Ма няма убим на 30. Поне 31%. Това му взехме почти всичките пари, човек. Но това му стана в Ghost Origin 18 000. Майко, то го спукахме от бой. Значи ще откажем. Никича, гледай. 300 000 точно. Човек, нямам нищо. Ти какво правиш? Ще поапгрейдваме малко огради. Това не е за предпада.
това мисля да е за клипа. Коментирайте, оценяйте, чао.